Старши турнирът на БРО Александър Томаш след победата на Севлиево с 2 на 0 е класирането на БРО за 8-на финал напред. Господин Томаш, първо да чуем мнението ви за този двубой. Доволен ли сте? Не. Но като цяло голяма разлика в класите. Мога да кажа, че създавахме достатъчно ситуация на брой, които трябваше да бъдат реализирани. Видях и някои млади момчета, видях и някои, които имат претенции за титулярно място. Така че като цяло за мен е полезен матч. С опит ли спечели БРО според вас или някъде друга са ли е успеха? Пак казвам, огромна разлика в класите. Резултатът трябваше да бъде съвсем друго така изражение, но в крайна сметка победата се е победа. Това показва, че страшно много трябва да се работи върху професионализма в България, защото виждате едно подценяване, отбор от трета дивизия може да коства много гълболе. Иван Иванов и Марко Адамович дебютираха за БРО, така как ги видяхте в игрова ситуация? Трябваме още игрова, но това се запазва за мен и за екипа. Изводите, мисля, че те са футболисти, които могат да помогнат на БРО. Така, трима човека от БРО до 19 години от юношите старша възраст взеха участие. Впечатленията ви от тях, вие знам, че ги наблюдавате редовно, но все пак. Мисля, че ще имат много повече големи качества и футболни умения, но е нормално предстояние, пренавиване, неща, които се опитвам да ги говорим. Но момчетата имат качества и се надявам с повече работа, индивидуална, да могат след време да наистина да се превърнат в реални действащи футболисти за първи отбор. И последно, матч през седмицата, предстои домакинство на Левски след 5 дни. Как ще протече подготовката на тима за този двубой? Нормално този матч е част от тренировъчния процес. Утре се работим с тренера. Всичко мисля, че е наред. Има неща, които трябва да доизглаждаме в игрови ритъм и се готвим за понеделник за Левски. Благодарим, успех. Всичко.